Сега казвам добър вечер на Биляна Траянова, която в понеделник в Младежкия дом на Благоевград ще представи своята първа по рода си книга "Срещи с народите на Африка" от поредицата "Без багаж". Да кажа само няколко думи за нея. Тя е известна актриса, родена в семейство на актьори, с множество роли в киното и театъра. Известна е със своето телевизионно реалити предаване "Без багаж" и е един от най-успешните телевизионни продуценти с пробив на 4 континента. Пропускам ли нещо, Биляна? Здравейте! Здравейте, много се радвам да ви чуя. "Без багаж" вече стигна и на 5-ти континент. Така ли? Да, едни от най-големите телевизионни канали по света излъчват наши сезони. Много авиокомпании, докато хората летят между континентите, могат да се забавляват с нашите филми. В момента сме на едни от най-големите платформи, които достигат почти навсякъде, където има смарт телевизори. И ние наистина се радваме на този успех, защото той наистина е извоюван с огромен труд. А как започна това предаване? Откъде дойде тази идея? Истината е, че това беше натиск от страна на колегите, на екипите, с които работех по това време. Ние снимахме документални филми, но на много сериозни теми. Имахме много голям успех, международен успех с тези филми, но теми, които изтискват психически по начин, по който наистина започваш да си чудиш какъв е смисъл на живота. И екипа явно беше много изморен и ми казах: хайде, Биби, да правим нещо по-весело. Викам: добре, кое е това по-весело нещо? И така се стигна до Тревъл, който Тревъл тръгна много така лекичко, много ведро, много смешно и малко по малко в годините, под влияние на нашите... Ние имаме много хубава връзка с нашите зрители. Развихме тази поредица в културна документалистика, която всъщност е една много сериозна колекция от знания. "Без багаж" всъщност е една огромна колекция. Миналата година в Кан бяхме обявени за рекордьор в света с 800 филма за света от независим продуцент, като разбира се и нито една телевизия не е правила толкова голяма поредица, която си е наистина повод за гордост. И терапия за душата, казвате някъде, че и терапия за душата. Освен това има много поезия в тези филми. Защо поезия? Откъде идва тя? Знаете ли, аз винаги съм вярвала, че трябва да се опитваме да стоим колкото се може по-дълго с розовите очила. Трябва да виждаме хубавото в света, трябва да виждаме хубавото у хората. Всеки го има, макар да е подписнато, макар да е скрито понякога, макар да искаме да го запушим понякога, то у нас. И някак си трябва да го провокираме един в друг. С едно простичко "добро утро" или "добър ден", "заповядайте, седнете, направи път". Всичко това е нещо, което отключва един друг свят. Свят на радост, на споделяне, на доброта, на взаимопомощ, дори на много обща радост. Срещате се с толкова много хора от различни националности, от различен етнос. Има ли разлика между хората по света? Знаете ли какъв е извода, до който стигам вече 20-та година снимаме къде ли не? Навсякъде всички сме заченати по един и същи начин. Ние сме родени по един и същи начин. Ние сме държани с любов от майчица по един и същи начин. Няма как да не е закодирана любовта у нас. Ние сме любов. Ние сме изтъкани от всичко това, което е градивно, което е смислено, което трябва да движи еволюцията напред, да създава цивилизация, която е осъзната. И мисля, че хората забравят това, понесени по течението на внушението от външни влияния, че материалното е важно, че днес трябва да сме по-имащи, по-силни от другия. Не, ние сме всички с една и съща биологична програма. Ние сме всички с души, които наистина могат да включат безкрайни вселени в себе си от творчество, от градивност, от просто всичко може да бъде наистина прекрасно, ако наистина се сетим, че смисъл на този живот изобщо е да живееш в добро, да живееш в благодарност, да живееш в любов. Да, така е. Някъде прочетох, че имате свои закрилници, иконата на Богородица и един амулет, направен в Банско. От какво ви предпазват? И двете.
Те са по-скоро, как да ви кажа, тази малка икона на Богородица ми е подарък от майка ми, която вече не е сред живите, но някакси за мен това е една връзка с времето, с моментите, в които сме били заедно, с които сме се прегръщали, смеяли сме се заедно. Амулета, който получих в Банско, той е толкова невероятен, че дори го разказах на един духовен лечител, почти магиосник на остров Бали, и той реши да го провери. И теста, който направи, беше наистина впечатляващ. А какъв е този амулет? Има една много древна традиция в Банско, която всъщност се нарича мълчано сукно. Това мълчано сукно се прави през определени години, в определен период на годината от жени вдовици, които цяла нощ изричат молитви на ум, обаче без да прогонят нито една дума, и така това сукно, което след това се нарязва на малки парчета и се раздава на близките. Хората, които пътуват, винаги носят такова сукно в себе си. На времето, по време на Първа-Втора световна война, даже се е носила приказка от съседните региони: гледай да стоиш някъде до Банска-Лия, защото той носи нещо, което го пази. Да, много интересна история, много традиция, която все още се практикува, която е много мистериозна, много съкровена, много лична, и е история, която аз съм разказвала в един от моите филми, но със сигурност ще й обърна внимание и повече, защото това са неща, които са свързани с вярата, с нашите вътрешни молитви, които много пазят. Всъщност те са тези, които пазят. А има ли случки, в които наистина са ви запазили и на което сте обърнали внимание, което сте запомнили? Точно това пътуване на Бали, ние бяхме голяма група приятели, не сме били на снимки, и всъщност мой приятел от предишни пътувания до острова знае за моите интереси. Аз обичам да надничам зад кулисите, зад завесите, и успя да договори с един от местните духовни лечители да допусне групата ни да влезем в неговия храм по време на лечения на хора с много сериозни проблеми. И всъщност ние видяхме неща, които така трудно могат да се обяснят с нашите познания изобщо за физика, земно, биология и така нататък. Но в един момент, когато дойде моя ред, той искаше да се срещне с всички нас, той каза: ти имаш в себе си нещо. И аз казвам: в смисъл? Той казва: нещо, което някой ти е дал, и то е много силно нещо. Аз в този момент бях един пръстен с един камък, венерини коси, подарък от един шаман балийски, и му го подавам. И викам: ето това е. Той вика: да, много е силно. Дал ти го е с добро сърце, не ти го е дал за лошо, защото той имат бяла на магия. Но не това, имаш нещо друго в чантата. А моята чанта остава някъде навън при другите. И аз започвам да се чуя каквото да несиш чантата. Аз си нося чантата, отварям, и всъщност в портфела ми беше това мълчано сукно, което мълчано сукно, той просто му се смени, гласа му се смени, поведението му се смени, всичко му се в момента, който го докосна, и каза: това е нещо, което ще ти предпази в следващите няколко дни. Ние пристигнахме в много лошо време всъщност. Очакваха се така доста сериозни бури. Знаете, че островите много често биват засягани от сериозни поражения от тези бури, но той каза, че това нещо ще ни пази навсякъде, където ни обиколихме острова на Длъжен Шир. И всъщност наистина, много странно, върху нас не вали, играе слънце, на 100 метра се пука и трещи. И аз го видях с очите си сега дали е някакво съвпадение, защото на Бали има микроклимати, нали, това е известно, но в същото време, наистина, когато се гледаш, когато се насочиш си вниманието към нещо подобно, ти разбираш, че има и други пластове, които всъщност много често ни обягват. И сега ми се иска да поговорим за тази книга, която в понеделник ще можем да видим тук в Благоевград: Срещи с народите на Африка. Някъде също пак прочетох, че Африка ви е любим континент. Слабост. Не знам. И тази книга, доколкото разбрах, е единствена по рода си и няма такава в света. Защо? С какво е така? Може да впечатли един читател. Никога до този момент аз не съм срещала. Направих и проучване дали някъде е създавана книга с филми. Всъщност това е първата, за която изобщо цялата проверка дава информация.
Ние благодарим на това, че сме създали толкова много филми и можем да си позволим да създадем такъв продукт. Всъщност решихме, че за да остане и хартия като наследство на тези след нас, решихме, че хартията, текстът с видеосъдържанието обединени, благодарение на всичко ново, което нашия свят предлага, обединихме го в книга, хартиен носител, но върху някои от фотосите в края на всяка история има вграден дизайнерски QR код, който QR код всъщност с всеки един модерен телефон просто го отключваш и започваш да гледаш филма, който ние сме заснели. А това са всъщност 27 истории за племена, диви племена в Африка и 27 филма за тях, заснети от нас в реалити вариант, 1 към 1. Без подготовка, без сценарий, без безброй дубли. Това, което се е случило по време на нашето пътуване, това е разказано в филмите и то е толкова естествено, първично и прекрасно, че всъщност обратната връзка вече от нашите читатели и последователи е, че книгата всъщност е жива книга. Тя те вкарва в преживяване, което трудно би си помислил, че можеш да имаш, защото знаете, че Африка не е дестинация, която е на един хвърля и не можеш да отидеш просто така. Много хора се страхуват да отидат там, защото се изискват сериозна подготовка, сериозни партньори на място, ваксини и така нататък. И всъщност аз искам да подаря на хората това преживяване, да усетят Африка дива по начина, по който ние я откриваме. Защото когато аз за първ път тръгнах към Кения, първата ми страна на черния континент, тогава жената, която правеше цялата ни програма, каза: Биляна, знаеш ли какво ще стане сега? Видиш ли Африка? Нищо повече няма да ти интереси. Повярвайте ми. Така. Така ли беше? Наистина. Да. А какво се запомня? Какво е впечатляващото в Африка? Африка, тя е неразказваема. Това, което в толкова години съм видяла и съм заснела, то е безкрайно, то изира, то е на всеки милиметър ти имаш вселени, колосални истории, дълбини, в които ако се заровиш, можеш наистина векове да черпиш информация. Като природа или като човешки истории? Сюжет? Човешките лица са многобройни. Всяка една от тези страни има десетки, някои имат стотици етноси, етнически групи, които, макар и на няколко километра едни от други, те всъщност са наистина различни, генетично и като езикови групи. Толкова е невероятна тази пъстрота. Как е възможно в наше време, 21 век, да има една Етиопия 80 и няколко племена, Кения да има 83 племена? Това са просто само две от страните, за които споменавам, но наистина има хора, които живеят голи, макар и да ходят въоръжени. Има хора, които се обезобразяват поради някакви ритуални причини. Има хора, за които не важат законите. Те въобще не знаят нито коя година, нито какой ден е. Просто нещата са различни светове. Представете си, имате самолети сега, след 8 часа вие сте в Етиопия, още 4-6 часа пътувате надолу към долината Омо и попадате сред хора, които изобщо не познават вашия свят, вашия живот. И по-щастливи ли са? То е толкова абсурдно, толкова шокиращо, че наистина се надявам през разказа и през тази книга, филми, хората да усетят, да се докоснат до този... То е друга планета. Наистина друга планета. Ами в тези племена, които видяхте, какво можем да научим от тях? Какъв е урока? Знаете ли, там уроците са много, защото всяко едно от тези племена пази знание, което е толкова древно и толкова проверено във времето, поколение след поколение. Първо те познават природата по начин, по който всяко едно стръкче в дивата пустош означава, че например под него има вода или че под него има грудка, която лекува коремен тиф, или примерно има насекомо, което пък ни трябва, за да заразим друго растение, от което ще получим шок, с който ще излекуваме паразити. Те знаят толкова много неща, които със сигурност нашата фармацевтична индустрия се опитва да взаимства, за да създава модерни медикаменти, но това е безкрайност. Това е нещо, което наистина
трябва да се въоръжат милиони хора, за да го изследват, за да го тестват, да го съберат това знание и да го запазим. И каква е продължителността на живота там? По-голяма ли е? Те са хора, които всъщност живеят много примитивно, много обикновено. Опасностите при тях са много. Те нито се вакцинират, нито знаят какво е лекарство, както ние знаем, в смисъл сериозни наранявания. Примерно имат ритуали за убиване на лъв, за мъжество, някои от племената. Този лъв, ако не бъде убит или примерно рани човека, раната може да се инфектира. Ако те не успеят с техните методи да излекуват раната, човека просто ще загине. Знаете, той спин е невъзможен за удържане там, защото колкото и да се опитват им да мисионерстват, да ги обучават, не става. Просто има племена, които са полигамни. Той има 12 жени. Нали, тия 12 жени, ако му дойде госта може да си избере с коя жена да спи и просто да спи. Това е ритуал. Как всъщност можеш да ги предпазиш тези хора? Много малко живеят. Някои деца умират много малки, диви животни, наранявания. 30-35, ако доживеят, те вече са така хора на солидна възраст. И всички тези филми можем да гледаме чрез тази книга, нали така? Да. Която в понеделник ще бъде Благоевград. А преди това къде е имало премиера на тази книга? Книгата имаше премиера много затворен малък кръг, само мои приятели за тест. Трябваше да тествам публиката как ще реагира на този социален експеримент. Софийска малка премиера. Имах голяма премиера в Русе, която Русе е един много така любим мой град. Аз съм учила там в моите тинейджерски години в английската гимназия. Имам много приятели. И всъщност третата премиера ще бъде в Благоевград. И аз нямам търпение да се срещна с публиката, защото имам много приятели, разбира се, и в Благоевград, но чувам, че това е една много ангажирана с новостите, с културното творчество на нови автори. Много съм любопитна как ще реагират на познат бранд без багаж, но на нов продукт, който идва с голямо предизвикателство. Първо, книгата е колекционерска, защото следват още. Второ, всяка книга има уникален код. Тоест, този уникален код собственика на книгата може да се регистрира при нас в нашия сайт и оттам нататък ще следват още много изненади. Чудесно. Вие, освен че сте актриса и защото сте израснали в актьорско семейство, какво друго пренасят от дедите си като качества? Изследвали ли сте? По майчина линия ние сме потомци на Стефан Караджа. Вие знаете кой е той. Да. Аз го нося със сигурност, мога да извадя сабята и лесно да посека. Лесно. Това е много така характерна моя черта. Не съм ласкател, не съм човек, който любезничи и лицемерничи. И това всъщност друга причина да обичам толкова много Африка, защото там все още хората не знаят какво е лицемерие. Друго, което съм наследила е много голямата страст към откривателството. Това наследих от сигурност от моят дядо по бащина линия, който още от съвсем малка ме водеше по планини, по пещери, измисляше ли, знаеше ли легенди за какви ли не, за разбойници, за пирати. Спасявали сме диви птици, спасявали сме каквото, щото срещнем по пътя. Лекували сме ги в мазето. Изобщо всички тези неща, като че ли някак се ме насочили към всичко това, което в момента правя. А къде може да се гледа още без багаж това телевизионно реалити? Без багаж от миналия месец, от октомври месец, вече е телевизионен канал, който може да се гледа 24/7 и всъщност искаме да дадем на нашите последователи, нашите фенове, нашите приятели в годините, да дадем едно островче на щастие. Един телевизионен канал, който когато и да го пуснеш, ще те накара да се чувстваш щастлив, зареден, вдъхновен, да мечтаеш, да започнеш да искаш да споделяш доброто. Вярвам, че всички имаме нужда от това островче и се надявам много скоро да успеем да покрием всички доставчици. В момента сме на най-големия, другия месец се включва следващия най-голям, малко по малко ще обхванем и по-малките и се надявам скоро всички да имаме място, където да избягаме, да се скрием от тази негативна информация, която бълват медиите,
защото животът е прекрасен, светът е прекрасен, навсякъде има добри хора. И наистина, просто погледнете хората в очите и ще видите, че във всеки има много доброта. Много ти благодаря, Биляна, за този разговор. С нетърпението очаквам. Вече минах на ти в Благоевград и новата ти книга "Срещи с народите на Африка". Биляна Траянова в предаването "Ефир за приятели".